Съвсем скоро отново ние продължаваме с Витоша, планината, която дава живот. Това е мотото на фотоизложбата, която ще ви представим сега. Вижте я. Посланието е ясно, то е изписано, планината, която дава живот. Наистина, ние без тази планина не може да съществуваме като град и всеки трябва да го разбира това и да му е абсолютно понятно. Като се качи, трябва да опазва природата, не трябва да, трябва да бъде активен в планината, защото не можеш да отидеш и да седнеш и да чакаш, нали, да там. Но както и да е, не искам да се спирам в тия неща. Смятам, че те са минало вече и всеки един от посетителите на планината разбира, че е попаднал на едно място, което наистина е негово. Освен фотосите, които са от най-емблематичните места в планината, ние сме се стремили тази изложба да има представяне на нашата дейност, чисто спортна. Красотата на различни ъгли, които колкото повече мащаб има, така и малко пейзаж, който да дава възможност пък на любителите само на красотата и на природата да съзерцават. Така че това са платната, които днеска сме изложили. Това е втората изложба, която правиме. Миналата година участваше и Дойчин Боянов, който е така от основателите на инициативите в планината. Издаде книга, ние работиме много усилено като фондация с него. Събитията, които фондацията провежда на планината тази година са над 21. Предстои на 10 юли на Момина скала едно също много голямо събитие. Летен фест с много колоездене, с много бягане. Така че планината от 4-5 години фондацията я припознава и работи в няколко направления, не само като спортни инициативи, но и като инфраструктура, като смятам, че софиянци го виждат и го оценяват, защото колкото пъти сме отишли, сме се качили и каквото сме направили, винаги сме само адмирации получавали. Но да се спра на изложбата, очаквам за следващата година тази изложба да има много повече фотоси, да се включат още повече автори с свои картини, така че наистина да се почувства атмосферата от тази планина, която е срещу нас всъщност и която ние, освен да я цял ден да я съзерцаваме, но можем и да усетиме съвсем близко нейното присъствие. Колко фотоси могат да видят и колко автори участват в нея? 9 са авторите, 24 са платната, които днешния ден сме изложили. Разбира се, благодаря на авторите, защото от много снимки се избират съвсем малко, когато почнеш да правиш такава изложба. Ние сме си играли поне с 150 снимки, за да можем да избереме тези, които са най-подходящите. Не е лека работа, но смятам, че си заслужава и че това е едно така хубаво начинание, с което ние наистина да представяме част от нашата дейност. Изложбата ще бъде един месец ще бъде на НДК, ще може всеки, който иска да мине, да я види и естествено да си направи изводите сам за себе си. Ема, ти си част от фотографите, които участват в изложбата Витоша, планината, която дава живот. Кои са твоите фотоси и защо реши да се включиш в тази изложба? Ами, моите фотоси са основно свързани с спортове и събития, които се случват интересни на Витоша. Тази зима имаше доста интересни събития. Като част от тях аз съм запечатала емоцията от тях и много се радвам, че ще може да я предадем на повече хора, които ще се запознаят с кадрите. Моите кадри в случая са ски и сноуборд. Участвам като има алпийски ски, има фристайл сноуборд и това общо взето. Какво искаш да кажеш чрез тях? Искам да покажа, че планината е едно прекрасно място за всички, за всички спортове, за младите най-вече и че наистина всеки има място в планината да се забавлява по начина, по който му харесва, стига да я опази и да се грижи за нея. А ти по какъв начин обичаш планината? Това е много интересен въпрос. Аз
прекарвам много голяма част от времето си на планината, тъй като това е моята работа и обичам планината. Какво виждаш през твой обектив в Витоша? Витоша има много неща, може да се покажат. Нали? Освен природата, самите дейности, които се случват там. Просто Витоша е една необятна планина, която наистина е богатството на София и всеки един човек, който от тук, няма как да не обича Витоша. Винаги това ние сме отраснали там. Гледаме града от планината, планината от града. Така че наистина е много хубаво. Мотото на изложбата Витоша – планината, която дава живот. Какъв живот дава планината? Може да даде много, това е много обширен въпрос също така, наистина, но за мен лично планината дава живот на всичките тези млади хора, които могат да отидат горе, да се забавляват, да изразят себе си по някакъв начин. Надявам се да продължа тази инициатива, тя наистина е много хубава. Важно е повече хора да виждат нещата, които се случват на Витоша. Така че да, ще се радвам да мога да се включа и за напред в подобни инициативи.